Приятели, добър вечер. Днес разговарям с журналиста Калин Манолов. Здравейте, който... здравейте, драги зрители на Контракоментар. Здрасти, здравей, Калине. Благодаря първо, че прие поканата за този разговор. Защо смятам, че е важно да говорим с теб? Защото ти имаш една интересна инициатива за септември, за 9 септември, празника на социалистическата революция, да го кажем с чувство за ирония. Тази година се навършват 75 години. Да, 3/4. На болшевишката революция. Да. И 30 години от падането на комунизма, уж падането, за съжаление. Да. Да, тук съм напълно съгласен с теб, че не можем да говорим в България за реален преход към демокрация. По-скоро аз го определям като трансформация на политическия монопол в разширяването му в икономически също така. Но, разкажи с няколко дума. Има си дума, това е посткомунизъм и аз си мисля да е, че пост в случая по-скоро е за благозвучие в българския случай, защото щеше ли да бъде толкова престъпна и корумпирана властта на всички нива, щеше ли да може да бъде позволен такъв контрол върху медиите, щеше ли толкова успешно да бъде скривана или подменена истината за миналото, ако някакъв вид комунисти още не бяха на власт? Това са риторични въпроси, има отговора не. Да, абсолютно съм съгласен. Та мисълта ми е, айде да започнем от там. Разкажи с няколко думи за твоята инициатива Памет за бъдеще, нали така беше, да не сбъркам. Памет за утре. За утре, да. Не за бъдеще, за утре, да. Памет за утре. Сега има тази инициатива, или по-точно името е, има 15 годишна предистория, която тръгна от Копривщица с един семинар, посветен на наследството на комунизма, в който и аз участвах. И той се казваше така. И там се опитахме да дадем някои идеи, които никога не се осъществиха, разбира се. След което просто взех това име, което беше общо измислено тогава, за да има първо някакъв вид приемственост, макар и не съвсем директна. И второ, защото аз смятам това за дълг. Казването на истината за комунистическото минало на нашите деца, специално на тях, за мен е дълг на нашето поколение, да кажем средното поколение на България, което всъщност със своето желание да не обременява децата си, да не им разказва кошмари или пък по-скоро да забрави самото това минало, което не му е харесвало, т.е. на тези, които не ни е харесвало. Някакси мълчахме твърде дълго и резултатът от това мълчание се проявява в все по-набиращите скорост носталгични настроения сред младите, тяхната идеализация на миналото, което проличава във всякакви посоки. Използването на това от хората, които това минало очевидно е някакъв идеал за тях, ако говорим с политически ориентации, разбира се, за социалистите и комунистите, и едно обратно настъпление на тази идея, която е толкова кървава, че дори не виждам по какъв начин един нормален човек може да я пропагандира, но това, за съжаление, се случва. При това се случва не само България. И точно за това трябва да се разкаже, и то не толкова за убийствата, за зверствата, за изселванията, за концлагерите, за политическите преследвания на неудобни и така нататък, а за самото време. И точно за това се опитах, когато се събирахме в инициативен комитет, да им предложа това да стане през места, през сгради, ако ще. Защото се оказва, че сградите си носят паметта и си носят и посланията, особено този тип сгради на комунизма, нали, в този неосталинистки стил, смазваш личността. И не можеш да сбъркаш посланието на тези сгради. То си носи всъщност и духа на времето. И затова тръгнахме оттам. Като говориш за сградите, аз продължавам да недоумявам как на нито един български действащ политик не му прави впечатление, че съвсем скоро, когато завърши ремонта на някоя от залите на партийния дом на българската компартия, парламента българския, демократичния, на Република България ще заседава в сграда, която е под герба на бившия Съветски съюз. Буквално този символ отгоре, макар и си изчегъртани, говоря за
партийния дом фасадата. Нали, плочката говориш, да. Да, но под него е, нали, земната обосна с класовете, да. Единственото, което е махнато, е изчегъртан сърп и чукан. Това е символа, това е герба на Съветския съюз. Да. От 20 години са тия планове. Колко милиона вече потънаха в тази реконструкция, аз лично съм проверявал скоро. Има рационален смисъл от гледна точка на организацията на работа на Народното събрание, след като кабинетите си там и има толкова много удобства, така да се каже, за работа, има смисъл там да са и пленарни заседания. Но този дух ще си остане. Да. Със сигурност и през тия коридори, и през тия дебели стени, свободен дух няма много да се промъква, честно. Любопитно ми е дали председателя на парламента ще бъде в кабинета на Тодор Живков също така. И все някой ще бъде. Все някой ще бъде в неговия, да. Сега, като заговори за това минало и за необходимостта то да бъде разказано, аз ще допълна, според мен, и трябва да бъде еднозначно и недвусмислено оценено. Възможно ли е тази оценка да става... Ще разширя малко въпроса. Лично за мен отношението към комунистическото минало е разделителна линия в почти всички сфери на обществено-политическия живот в България и това е безспорен факт. От отношението към паметника на Съветската армия до отношението България, НАТО, България, Европейски съюз, България, Русия, навсякъде духа на комунизма го има. Възможно е тази тема да бъде обединяваща и сближаваща, а не конфронтираща и разделяща обществото? Ами ето един, може би, плах и не знам дали е първи, но са редки тези опити да се правят подобни неща, да се рефлектира върху комунистическото минало без идеологизация и без партизация. Точно това се опитваме да направим. Всъщност този проект не е конфронтационен. Неговата идея не е да раздалечава, а по-скоро обратното. И то е точно насочен срещу млади хора, които нямат личния спомен от това минало, нито позитивен, нито негативен, които са чували някакви откъслични разкази, но нямат ясна картина в главата си. И всъщност... през тях се търси точно обединяващо това. Какво може да бъде обединяващо, освен истината? При това казана не декларативно, казана по някакъв начин, разказана по достъпен и интересен за тях начин. И затова така се оформи идеята. Ние минахме през няколко етапа на този тип отбелязване 2 септември, включително през нещо като марш на безпъртния полк с обратен знак и сносене на снимки на жертви на комунизма, но ни се стори точно, че ще постигнем обратния ефект и затова го концентрирахме върху младите хора, върху духа на времето, за да може да няма първо такива обвинения и второ да наливаме масло в един незагаснал огън, защото не знам, предполагам, че не само от Ино и повечето наши зрители и съмишленици и така нататък усещат как непрекъснато с политически и в случая предизборни цели, разбира се, бившата комунистическа партия се опитва да използва това минало, тази носталгия, тази забрава, а тази забрава за миналото, за комунистическото минало специално се случи просто с огромна наша заслуга в кавички, т.е. ние имаме вина за това да не се говори или да се манипулира истината, защото си мълчим и защото не разказваме и си мислим, че времето лекува всички рани, но времето не лекува просто защото раните са отворени. А те са отворени, защото нямаше помирение, а пък нямаше помирение, защото нямаше покаяние и извинение. Макар и съвсем формално комунистическата партия, сега социалистическа, от време на време с половиността да се извинява за комунизма, всички виждат, че всъщност това са лицемерни извинения и практиката е точно обратната. Особено от началото на председателството на сегашната лидерка на БСП, нещата просто се връщат десетилетия назад. Да, тя беше ходила там по рождените дни на Тодор Живков, на паметника и така нататък. Искаш ли да кажеш няколко думи или все още не още е рано да се говори за с повече конкретика за местата, които планирате да включите? Тези места са от самото начало уточнени и ние поискахме за тях разрешение от общината да се поставят там символни знаци за временно, разбира се, между 1 и 9 септември.
Това са, разбира се, мавзолея на Георги Димитров, бившия, слава Богу, бившия единствения разрушен комунистически паметник в България. Отсреща арестантските килии на Държавна сигурност, сега Главно управление архиви. До него партийния дом, сега Народно събрание 2. Отсреща Държавния съвет, сега Президентството. Зад Държавния съвет, бившето ЦК на Комсомола. Да. След това в дясно мястото на най-кървавия атентат в света до преди няколко десетилетия, катедралата Света Неделя. Отечествения фронт на Витошка 18, където сега има офис града с много заведения. И ще завърши тази обиколка пред мемориала на жертвите на комунизма пред НДК и там в момента организираме за упокойна молитва и поднасяне на венец пред жертвите. Така че тези места са абсолютно точно уточнени от самото начало и те са 9, защото е 9 септември и защото просто и толкова могат да се съберат пък чисто рационално в една 2-3 часова обиколка в центъра. Тук искам може би да поясня, че имаше запитвания защо не дирекция на милицията, защо не други символни сгради свързани с комунизма. Просто трябва да се направи маршрут и този маршрут да бъде лесен за ходене, макар че се надявам предимно млади хора да участват. Да, да. Така че до година живот и здраве по друг маршрут. Толкова много места. Може, да, може и дома на терора, нали, на Народната милиция на Лъвов мост. Да, паметник това на Съветската армия и нали, като също Съветската, символ, страхотен символ на комунизма. Добре, това между другото просто ми хрумва в момента, не обичам да импровизирам по този начин, но има няколко туроператорски компании в София, които предлагат. Аз между другото съм слушал някои от екскурзоводите, защото често минавам по Шератон, какво обясняват за Света Неделя, например. Доста прилично обяснение казват на туристите, дават, нали, за комунистическия атентат, цялата история в приличен контекст. Аз ще ти кажа, да. Аз бях в контакт с вероятно същите хора, тъй като то няма много. София Тур е едното от тези, на които аз симпатизирам, са тебе. Еми да, значи буквално днес, ако щеш, това е новина. Значи ми предусети въпроса ти. Те не се ангажираха с екскурзоводството, ако мога така да го кажа, поради летния сезон, ограничените си хора, които са относително наясно с тази тематика. Разбира се, това е тяхно право. Ще намериме кой да разкаже. Не, аз нямах предвид те да участват сега, а по-скоро да възприемат част от тези идеи по някакъв начин, защото в крайна сметка, нали, да прочетеш миналото, да го оцениш, да го познаваш, означава и хората, които идват в България, да го знаят също така. Ами, могат както те, така и всички, да влязат на новия ни сайт, който от няколко дни е активен, pametzautre.bg. И там има всички имена с една минимална информация, има карта, има линкове към документални филми, кадри, видеа от времето на комунизма. Така че една предварителна представа за това какво ще направим на 9 септември вече има и онлайн. Има също така събитие, направено във Фейсбук, което тепърво ще се промотира активно. Аз използвам случая да приканя както младите хора, родени след 90-та година, ако гледат такива теб и мен, така и родителите им поне да ги насърчат да вземат участие в тази обиколка. Има също така група във Фейсбук, която се нарича Аз живях комунизма. Там също има доста информация, така че който иска да е добре осведомен и така да вземе решение дали да се включи или не в тази инициатива, има възможност да го направи в момент. А като стана дума, ти спомена нещо за идеализирането, аз ще го кажа, на комунистическото минало. Иска ми се да коментираш превръщането му в търговска и така търговска мерчендайз икона, да го кажем. Дори в България виждаме, има фанелки, шапки с сърп и чукушанки, нали, руски. Че Гевара е такъв непрестанна. И модела е Че Гевара. Да, той е наистина най-яркия пример за
мърчандайз, така за комерциализиране на символа на комунизма като търговска, превръщаното му от идеологическа в икономическа, в търговска икона. Какво е твоето отношение, какво е твоето отношение към това? Комунизма продава, очевидно, както секса продава. Той може да е секси за някого, за друг може да е някаква екзотика, за трети може да е чиста и светла идея, което аз пък точно тия хора най-не ги разбирам, които могат да възприемат една толкова кървава практика, каквато е комунистическата, все още единствено като идея и само като идея, тъй като не може една идея, която е била правилна в най-общия смисъл на думата, никой да не е успял да я осъществи правилно и всеки правилно, опит да. Да има комунистическо управление да е минавал през камари от трупове и реки от кръв в цял свят. Така че това в никакъв случай аз не гледам на комунизма като идея. То е една просто престъпна действителност, слава Богу, останала в миналото. Но опитите тя да се възражда под каквато и да е форма и в каквато и да е степен, според мен, трябва да бъдат пресичени на време. И това е един от начините да се разказва истината. А на какво се дължи, ако искаш, кажи, как може да се противодейства на това, ако имаш отговор, това, че стане ли дума за оценка на миналото, задължително от Искра Баева до лидера на БСП, нали, без значение кой, единствено, сякаш те имат правото. Те претендират, вземат тази поза, че те имат най-правилния прочит и единствено валидния прочит на комунистическото минало. Същото обяснение е като в началото. Позволихме им. Позволихме им с пасивност, с незаинтересованост, с криво разбрана тактичност да не се споделят такива ужасяващи факти от хора, които пък лично са страдали по време на комунизма. Те много трудно разказват на децата си за това какво са преживели. По правило дори не говорят. Така че, когато се мълчи, няма вакуум в нито в политиката, нито в обществото и го запълват такъв тип зли лъхви, бих казал, защото начина по който тези исторички разказват миналото и всички като тях, съвсем наскоро възбуди обществен скандал, съвсем определен. Да, това е и част от мотивацията на този проект, тъй като всички главни действащи лица, ако мога така да кажа, в противопоставянето на идеализиран образ на комунизма в учебниците, са членове на нашия инициативен комитет и професор Кел Бечева, и доцент Лъчезар Стоянов, и Христо Христов, и главния директор на архивите, доцент Михаил Груев, на когото пък БСП иска оставката за и това, че е член на този инициативен комитет и така, нали, просто няма как, когато няма противодействие на едно действие, това действие, разбира се, заема все по-широки територии. Провлечено ли е, моето лично убеждение е, че дългата ръка, нали, ще използвам такива клиширани изрази на върхушката, на елита на компартията и на елита на репресивните органи, буквално похитиха прехода към нормална функционираща демокрация, отворен свободен пазар. Преувеличена ли е ролята на службите на комунистическия режим и на самата компартия днес, 2019 година? Зависи какво разбираш под преувеличена. За мен не е. И за мен всъщност главното действащо лице, истинският център на властта в комунистическа България, пък е всички бивши комунистически страни, бяха тайните служби, да. Политическите полиции на режимите, в български случай държавна сигурност, защото през нея реално минаваше всичко, което касае политиката и нямаше начин най-висшите партийни функционери да не са свързани или контролирани от службите. Така че тази роля със сигурност беше изключително важна по време на самия комунистически режим, а пък после е още по-важна за предотвратяването, наказването на истината, за предотвратяването на реалната декомунизация в обществата, за предотвратяването на въвеждането на лустрация в бившите комунистически страни или поне толкова смекчени да бъдат всички тези неща, че практически да се обезсмислят.
Така че не е преувеличена и вие виждате колко много хора, бивши сътрудници на бившите комунистически служби, ако изобщо бивши случаи може да бъде употребявано, защото няма бивши, са включително на високи позиции в администрацията, да не говорим за изборни длъжности в политиката и някои от тях дори се кордеят, макар че са много малко. Огромна част от тия хора не искат да се афишират дори сега, толкова години след падането на комунизма, и няма някой, който да е казал без да го питат или без да го проверяват. Аз работих за комунистическите тайни служби, гордея се с това, защитавах родината си и така нататък. Не, всички, почти всички казват, че се гордеят, след като ги осветят обаче. Да, след като ги осветят. След това, не преди това. Аз не случай, никога преди това, да, да. Добре, как, може би, към края на нашия разговор, как това нещо според теб може да бъде обяснено на, аз ще ги нарека пак с един клиширен израз, деца на свободата, родените след 89-та година? Ами, как? Като им се говори и като им се показват неща. Най-невинния и най-неконфронтационния начин, който в случая ние така сме се опитали да приложим, защото всеки друг политизиран или идеологизиран разказ отблъсква част от тях. Друга може да привлича, но има и не по-малката част, която отблъсква. И начинът да се говори за комунизма е спокойно. И ако може без емоции, то всъщност е трудно без емоции, но без истеризиране, ако мога така да кажа. Както мисля, че Висоцки пееше, трябва да се воюва делово. Тоест да се знае какво искаме да постигнем и да го направим по най-добрия възможен начин. Аз мисля, че този начин, който избрахме, съдейки по реакциите специално на, да речем, градската организация на БСП и общинските съветници на БСП в Столична община, явно се оказа добър. Подходящо. Да, някакси дори малко неочаквано такава остра реакция породи. Значи сме оцелили. Да, настъпили сте мазола, да го кажем така. Да, сега идват избори и е ясно защо всичко това се прави с толкова яростни викове. Нали, и на Бузлуджа ще ходят седмица. Обаче, очевидно за тях, както казаш ти преди малко, което каза, искат този монопол да си го запазят и той да им е вечен. Ето, точно това не трябва да се допуска. Този монопол трябва да бъде разбит от хора като нас с тебе също, разбира се. Ами, трябва да ти призная, че това според мен е подходящ финал на нашия разговор. Монопола на комунистическата партия, на комунистическите функционери върху историческото минало трябва да бъде разбит с помощта на достъпния и разбираем за съвременните млади хора начин, защото разказ, основан на истината. Да, да, защото Асане, само още едно е, да, разбира се. Антикомунизма всъщност е борба за истината. То е много други неща, но най-вече е борба за истината и това му придава, ако щеш, философско достоинство. Ние сме, аз поне съм просветен антикомунист и се боря за истината, а не за нищо друго всъщност. Много ти благодаря и до скоро и може би най-късно на 9 септември ще се видим пак, за да продължим този разговор на живо. Може и да снимаш. Добре, окей, благодаря ти. Чао за сега. Чао, лека вечер. Чакай. Лека и на теб.